За мен това е наистина голямо доверие, голяма чест и искам да използвам случая да благодаря на министър-председателя за неговото предложение. Надявам се да го оправдая. Някакви промени кадрови ще правите ли? Това е далечна работа. Искам първо да се запозная с колектива. По принцип аз голяма част от него го познавам, тъй като 2 години съм работил с него. И който работи си остава, да е ясно. Вие самия знаете ли вече кога ще получите заповед? Имате ли някаква информация за назначаване? По принцип от предния път знам, че 2-3 дена се бави заповедта. Тоест началото на седмица? Да, най-добре в началото на седмица да започна. Това смятам да направя и да се обадя на господин Кърмакан, да се разберем кога ще стане приемането и предаването. Кое ще е първото нещо, което ще направите? Да поздравя колегите, с които ще се срещна там. И така, да убива приоритетите, по които ще работя. Какви са те? Ами преди всичко да се помага на общините, на общинските кметове. Знаете, всички са в разни процедури по обществени поръчки, за канализация, ОВОС имат. Да видим до къде са стигнали, имат ли помощ от правителството, от пари от еврофондовите, до къде са стигнали. Има също така важни проекти, които оставихме 2011 с тогавашният областен управител господин Тотев, околовръстния път Царацово-Асеновград. Там докъде са стигнали нещата, тъй като нищо не чух последните 2-3 години за този проект. Отвояването на пътя Пловдив-Асеновград, той е също много важен. И естествено да видя какво става с пътя Баня-Карлово. Знам, че беше оставен в програмен период 2015-2020. Видя там как се случват нещата. И така.